Put your hands in the sky. Come on, boy, come and get in the rhythm. Music will take you high. One more feeling about you, I love you. Здравейте хора, аз съм Ивет. Днешното видео, както може би сте разбрали от заглавието на това видео, ще е май петък. Така, ела тук. Ела да се види. Ела бе. Това е моят май петък. Имам още един, но него ще направя във втора част. Това е първа. Да, мило, да, знам, и аз обичкам, да, и аз, да. Много е пухкав. Искам си го. За теб е видеото. Я се махай. Да. Първите въпроси ще ги гледам от лаптопа ми в кухнята, който е на батко ми. Така, първият въпрос е как се казва твоя домашен любимец. Той се казва Спайкъл. Казваме му после ще. Следващия въпрос, как му казвате на Галино? Казваме му Спайки, Спайк, Спайкчу, Байкчу, Кукурончу, Бялчу. Додо. Додо, какво ме кимаш, бе? Кима ми като някой. Трети въпрос е от колко години сте с него? От 2 години. Да, той е на 2 години. Коя порода е твой домашен любимец? Моят домашен любимец е порода аляски малмут, но всъщност е хъски, защото майка му е улично превъзходна, баща му е хъски. Следващия въпрос е на колко години е твой домашен любимец? Мисля, че вече казах, че той е на 2 години. Да, на 1 декември стана на 2 години. Да. Да, на 1 декември беше, нали? На 1... Да, на 1. Следващия въпрос е колко сантиметра е висок твой домашен любимец? Ами не знам. Около 40 сантиметра е висок някъде. Да, толкова. Ясно, 40, 50-60, не знам просто колко е. Следващия въпрос е малко по-отклонен от нали, цялата тема е колко пъти си извеждала твоето куче и дали го извеждам изобщо. Ами сега не знам колко пъти през тези 2 години съм го изкарвала. Около 100-200 пъти, да. Иначе да, изкарвам го аз. Предпоследния въпрос е... Какъв беше последния въпрос? Предпоследния въпрос беше... Какви са пряколите на вашето куче? Вече казах... Доскаранчо, пакосливчо, гладник, дебелан, додо, пухкавелко, трътка, хамбургер, краставичка, нослю, сленчо, кимчо и така нататък. И последния въпрос е: аз обичам ли своя домашен любимец? Ако да, колко процента? Ами няма определени проценти за Спайкчо, той е толкова сладък, толкова е миличък, толкова много си го обичкам, ще го изпапкам. Газелион процента. Да. Това беше видеото. Ако ви е харесало, дайте там запис, абонирайте за канала ми. Чао! Яспа. Довиждане!